Какво става, добри хора, приятели, които ме ненавиждате и които ме виждате? Всеки ме питаше какво става с новите свичери. Ето, готови са, искахте да ги видите, ето, виждате ги. Какво мога да ви кажа за тях? Нищо особено, по-грозни са дори от старите, но се купуват по-бързо дори от новите. За плътта ме питате, това не е просто вата, това е мега вата. Звезди, избродирани от сатаната, претрансформирани в любов в предаването на Иван Звездев. Специален цип, разкопчаващ се отгоре, отдолу. Ако бързате за бизнес среща и сте се изпотили и ако ме ришат мишниците ви и искате да направите нещо ново, няма какво. Директно миризмата се претрансформира в чорапите ви и не е нужно да правите нищо. Има страшно огромен надпис отзад на гърба. Специални зъби от влюбен леприкорн, които не се разграждат въпреки светлината. Дали издържат на всеки полеви условия ли? Трябва само да ви го покажа. Елате с мен. Мога да допълня само, че са ушити от едни от най-грозните пички на планетата. Тук е любимото ми място, на което изпробвам всекакви видове мои желания. Едното от тях дори е нежелателно. Мога да ви кажа, че откакто не съм се капал, обичам да взимам душ по-често. И откакто ме надушиха, че не взимам душ, не ми трябва дори душ кабина. Много е готино. Ако си мислите, че пропуска или отвътре съм мокър, лъжете се, това е само оптична измама. Мога да ви кажа, че издържа на всякакви полеви условия. Тестове, има всякакъв брокат, кисело млеко, прах от баба ми, напръскан от всекъде в сатаната, леко се измива, сеизмична вълна се получава. Тук душа се беше завъртел, никой не ми е казал. Друго какво мога да ви кажа? Кетчуп издържа всичко. Цак, цак. Ципа продължава да се отваря, да се разтваря. Когато си гладен, пъстът ти, има всичко. Под мишниците. Меришем, не меришем. Нещо само тук да ви покажа, че не мога да ме видите явно. Не ме виждате ли? Защо? Защо? Как мога да си позволите да не ме виждате? Толкова добре се чувствам, а вие да не ми се чувствате дори. О, да. Страхотно. Колко е готино да си с новите свичери. Сигурно нямате търпение вече да ги пробвате. По-друго мога да ви кажа. Малко кетчуп още им липсва сигурно. Дори да е така, няма какво да ви кажа повече. Най-добрите. Оп, леко че се пързалям. Явно се е заледило още. Така. Не бягайте, има какво още да ви покажа. Тук всичко е върховно. Откакто ги нямам. Не се смейте, защото като изсъхне, то може да е един от вашите. Откакто не знам какво се случва с мене, този свичер не искам да го слагам, толкова ми е готино. Направо издържа на половината тест, който дори още не е тестван. Какво да ви кажа? Брашното е навсякъде посред нас. Опа, само да не паднеш. Имаме всичко. Душ гел, сребристо, неколко неизтекани до сега форми. Какво мога да ви кажа? Много хубаво. Много хубаво се мият зъбите с него. Правите така. И всичко до тук нататък може да се каже, че тръгва към самия край. Ако искате такива, може да ми се обадите
ако не ви дигна. Това е. Приятно, чао!